kažem malko po interesni ipak kradu vesela, znam i kako su. Северна Дания по-скоро. Ход трупли, как беше? В началото го пишеше, сега накрая ще видим табелата. Ще не ги помня. Да имам прекарал и тази навигация тук в Бастия. Сега май нямам къде да се мине място. Тук е начин. Всичките къщички си имат такива супер готини, подредени, много готини. Ето сега ще видим как се кажеш това. Гадеруп. Гадеруп. И с тия стеснения гадните не може изобщо да караш бързо тук през градовете. Това беше. Следващия десен завой. Вземете следващия десен завой. През град Вежен. Дания. Пригответе се да завиете надясно след 800 метра. Ще мине много малко през него. След 100 метра завийте надясно. Вземете следващия десен завой. Пригответе се да влезете в колелото след 950 метра. Превишавате ограничението на скоростта. И тук завършва града вече.